Добър вечер, скъпи пловдивчани и гости на града! Добър вечер и на зрителите на БНТ 1 и тези, които ни гледат благодарение на лайв стриминга. Добър вечер на всички вас, които ще бъдете част от официалното откриване на Пловдив, Европейска столица на културата 2019. А то ще бъде поставено със спектакъла "Ние сме всички цветове". От 5 септември 2014 година, когато Пловдив спечели титлата, до днешната дата, в която официално стартира програмата, по проекта работиха редица артисти, интелектуалци, общественици, културни институции и, разбира се, хора от местната власт. Позволете ми сега да дам думата на домакина на Европейска столица на културата 2019, кмета на град Пловдив, инженер Иван Тотев. Добър вечер! Благодаря ви, че в този леко ветровит ден, но все пак не дъждовен, сме заедно тук и ще дадем началото на една впечатляваща година за Пловдив. Велика година, бих казал. За съжаление, трябва да четем речи, тъй като ще има превод на английски, но те са си наши. Ние сме ги писали. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, някъде там. Уважаема госпожо европейски комисар, уважаеми господин министър на културата, голям приятел на Пловдив, уважаеми госпожи и господа, скъпи съграждани, днес е Велик ден. Даваш началото на вълнуваща година, която завинаги ще остане в историята на нашия град. Година, в която Пловдив ще представлява България и ще бъде европейска столица на културата. В хилядолетната си история най-стария жив град в Европа винаги е бил културен център в сърцето на не една цивилизация. Наричан от майката на градовете, люлката на българското възраждане, до икономическото чудо на България, Пловдив играе централна роля, събрал в себе си минало, настояще и бъдеще. Град, дом на много хора от различни етноси и религии, но с едно име – пловдивчани. И днес тук, на този стълб от светлина, символизираш нашия стремеж към висотата. Ние говорим и пеем на различни езици, от различни държави, но ние говорим за това, което ни обединява. Заедно ние говорим за Пловдив, Европейска столица на културата. Всичко започна през 1999 година. Триумфален месец, показваш силата, волята и умението на пловдивчани да работят заедно и да организират Европейския месец на културата. Да покажат, че културата е средство за промяна, енергия, която може да трансформира хора, градове, стереотипи. Благодаря на всички онези, които запалиха искрата през топлото лято на 1999 година. Заедно е нашето мото. Един слоган, описващ с една дума нашият град. Град, дал съединението на България. Заедно ние взехме съдбата в ръцете си. Работихме и работим за бъдещето на нашия град. Безбройни са хората, участвали в подготовката на тази историческа за нас година. Всеки остави своя белег, следа, отпечатък. Благодаря на всички, които посветиха професионалния си житейски опит да воюват в малки и големи битки за мечтите си. Заради тях Пловдив днес е една достигната мечта. Пловдив е град, който се променя. Дори и тук, стоейки на това място, ние всички усещаме промяната. Навсякъде около нас всъщност има кранове. Ние участваме в промяната. Ние се разхождаме по най-дългата пешеходна улица в Европа. Ние попиваме атмосферата на Капана. Квартала заживял свой собствен живот далеч извън пределите на България. Ние мечтаем по кълдоремите улички на Стария град. Вечер слушаме музиката на пеещите фонтани. Вдъхновяваме се и копнеем. И тайно стискаме палци за кандидатурата пред ЮНЕСКО на голямата епископска базилика, ето там. Но какво са всички тези пътища и сгради,
ако ги няма хората. Хората придават смисъл на всяка идея и пространство. Тук е мястото да се обърна с поклон към хилядите доброволци, ето отдолу, отблизо и далеч, включили се в подготовката и организирането на това събитие. От ученици до пенсионери, цели семейства от различни етноси и религии, говорещи на различни езици, обединени заедно, обединени от Пловдив. Тук сме заедно с нашите приятели от семейството на европейските столици на културата. Тук сме заедно и с нашите побратими от Матера, нашия град партньор през 2019 година. Приятели, очаква ни една незабравима година с стотици събития. Хиляди творци, автори и гости ще посетят Пловдив. Първият български град, европейска столица на културата. Инициатива с над 30 годишна история на Стария континент. Уважаеми съграждани, за мен е огромна привилегия и чест да бъда кмет на този град. Нека заедно оставим своята следа в културната история на Обединена Европа. Благодаря ви! На добър час! А сега позволете ми да поканя еврокомисаря по цифрова икономика и общество, госпожа Мария Габриел. Добър вечер! Уважаеми господин Тотев, уважаеми министър Банов, скъпи дами и господа, скъпи млади хора, скъпи пловдивчани! За мен е истинско удоволствие и голямо вълнение да бъдем заедно в този момент, в който ще дадем официалното начало на програмата на Пловдив 2019 Европейска столица на културата. Горда съм, че Пловдив е първият български град, който ще бъде столица на културата на цяла Европа през настоящата година. И това е напълно заслужено. Пловдив винаги е бил в сърцето на културната история на България и на Европа. Тук се преплитат по невероятен начин минало, съвремие и стремежът ни към по-добро бъдеще. Това пловдивчани са закодирали като послание в мотото на своя град – древен и вечен. И няма как да бъде иначе, защото Пловдив е истинско съкровище с хилядолетна история, с силно европейско измерение и изключителни исторически паметници и сгради, които съчетават по уникален начин културни елементи от Балканския полуостров и цяла Европа. Именно тук, в Пловдив, разбираме, че културата не е добавка, а е от съществено значение за укрепването на нашата европейска идентичност, за създаване на чувството ни за обща принадлежност, за оформянето на утрешната Европа. Само тук можем да усетим духа и характера на стария Пловдив, но и динамиката на модерния и бързо развиващ се град. Затова не е учудващо, че свързваме Пловдив с цяла плеяда от художници и писатели, които именно тук са намерили вдъхновение за своите творби. Когато мислим за култура, Пловдив не гледа само към миналото. Като комисар по цифрова икономика и общество съм горда да видя онлайн платформата Digital Пловдив с над 50 000 цифровизирани културни продукта, разработени от община Пловдив в партньорство с най-важните местни културни институции, като Народната библиотека Иван Вазов, музеи и галерии в града. Особено впечатляващи са историческите сгради, цифровизирани в 3D формат. И всички те заслужават да бъдат посетени на живо. Дами и господа, от миналата 2018 година бе Европейската година на културното наследство. Тя премина с голям успех. Но днес съм убедена, че именно Пловдив има призванието да надгради този успех
като европейска столица на културата, да ни предаде от енергията си и да продължи да насърчава културното многообразие в Европа. Така Пловдив още веднъж ще препотвърди приноса на културата за европейското общество и икономика, оставяйки своя собствен почерк. Дълбоко убедена съм, че ключовата дума, в която е заложен успехът на Европейския съюз, е думата „заедно“. Същата дума, която Пловдив избра за мото през времето, когато ще бъде Европейска столица на културата. Ако през миналата година наблегнахме на подчертаването на културното многообразие в Европа, то тази година ще отидем по-далеч, като използваме неговия потенциал. С духа и съдържанието на програмата за годината Пловдив отразява по невероятен начин необходимостта да използваме творческите ни ресурси, нашите богати култури и безценно наследство за укрепване на ценностите ни, за свързването ни и за това всички заедно да формираме общото ни бъдеще. Заедно сме постигнали много в културата, заедно трябва да продължим да градим. И днес от тази кула Пловдив изпраща много силно послание към Европа и света. Послание за обединение около основна ценност, каквато е културата за нас, българите. За визия за споделено бъдеще, в което традиции и нови технологии заедно пишат страници от европейската културна история. Уважаеми господин Тотев, за мен е истинска чест и удоволствие да ви връча сега от името на Европейската комисия почетният знак, който е признание за усилията на вас и вашият екип. Ще отидем и от другата страна. Поздравителни адреси днес бяха получени от президента на Република България Румен Радев и министър-председателя Бойко Борисов. А сега е време всички заедно да дадем начало на спектакъла „Ние сме всички цветове“. Метафора на темите в програмата и основната концепция на Пловдив, Европейска столица на културата. Ключът към цялата предстояща 2019 година, в която всички ще сме свързани. Заедно. Приятно гледане! Шоуто, което ще видите, е създадено от берлинската артистична компания Phase 7 Performing Arts под режисурата на Свен Сьорен Байер. Теодосий Спасов, разположен на най-високото на кулата, изпълнява авторски аранжимент на познатата на всички българи мелодия от "Притори се планината", което е една препратка към магията на Орфей.
Чувам магически звуци на лира. Орфей пее своите химни в мистична и древна наслада. Чувам величествен грохот и нежни предания. Отминали думи, легенди, поверия. Чувам как цялото минало прилива тук и сега. Всяко минало може да бъде преродено в бъдеще. Всяко бъдеще може да бъде помечтано. За да бъдем заедно! Нека слеем в едно цветовете, легендите, песните. Светът е палитра. Магична и нежна дъга. Той е цветно така на престилка. Поляна от лалета и рози. Той е шевица. Светът е всички цветове. Тук и сега. Над 200 кукери от Пловдивския и Карловския регион идват със своите автентични костюми, за да прогонят символично злите сили и да дадат добро начало на годината. Традицията на кукерите е сродна с подобни ритуали в множество европейски страни и същевременно много специфична за България и за всеки отделен регион в страната. Историята на спектакъла води разказа от хилядолетното минало на Пловдив през настоящето и промените, които настъпват в града към бъдещето, което предстои. Отделните части на спектакъла символично пресъздават 4-те тематични платформи от програмата на Пловдив като Европейска столица на културата. Това са сливане, трансформиране, възраждане и релаксиране.
След 4 години подготовка, програмата на Пловдив, Европейска столица на културата 2019, има над 300 проекта и близо 500 събития. Те обхващат не само града, но и целия Южен централен регион, както и градовете финалисти от втория кръг на надпреварата Варна, София и Велико Търново. Пловдив е първият български град, европейска столица на културата. 20 години след като беше домакин на Месеца на културата през 1999-та, градът празнува най-престижната културна инициатива на Европейския съюз. Европейска столица на културата е проект, който предоставя нови възможности за развитие на града победител и нова международна видимост на българската култура. Какво виждаш, когато мислите ти пътуват? Носени към небето от мелодията на кавала. Какво виждаш? Граници, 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 изчезващи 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 граници. Какво чуваш? Гласът, отправен към бъдещето на толкова много хора. Градски мечти, градски мечти, градски мечти, градски мечти. Европейска приказка, разказана от хората. Пътуване с машината на времето. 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 През хълмовете и през вековете. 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 Или вятърът, който играе с праха на отминалото време, по тези стари и прекрасни улици. Някои неща можеш да видиш, други можеш само да чуеш, но трети, тях може само да почувстваш. Духът на възраждането, който покрива всички тези улици и проправя своя път от спящата красавица до Родопите, от античните градежи до съвремието. Това е цветен мост и ние вървим по него. Сузамен! Together! Заедно! Емис! Мази! Бириликте! Мияшин! Беяха! Сафоне! Хунтас! Съвместна! Вия! Носотрос! Ну! Ние! Бириликте! Сузамен! Together! Съвместна! Вия! Заедно! А колкото по-нависоко се качваш и колкото по-далеко поглеждаш И разбираш, че всичко е свързано помежду си. Така лесно е да мислим черно и бяло. Така лесно е да кажем ние сме тук, те са там. Мен Хосенг Анон Хонен. Bis zis burda, honor order. Амен Синан Кате, Бон Сикоте. Here are we and there are them. Иси Сену Лезорте Солаба. Nosotros estamos aquí y nosotros están por allá. Да, sind wir und da sind die. Ние сме тук, те са там. Ние сме тук, те са там. Хората на езиците, това, което видяхте. Веднъж има ние! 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 Ние!
Това, което видяхте да се излъча на екраните на кулата, е калейдоскоп от фотографии на пловдивчани. Хорът на езиците представя културното многообразие на Пловдив, всички общности, които са построили града и живеят в мир от векове в него. Актьорите, които видяхте, са ученици от 11 и 12 клас на Националната гимназия по сценични екранни изкуства в Пловдив. Тя е единствена на Балканския полуостров. Изпълняват децата текст на германския драматург Гюстав Руеб на български, английски, френски, испански, италиански, арменски, гръцки, турски, романес, руски, иврит. Все езици, които активно се говорят в Пловдив. Символично тази част от спектакъла пресъздава едновременно миналото и настоящето, като представя Европа, към която се стремим, такава каквато искаме да бъде, богата със своята идентичност и толерантност. Пловдив е първата европейска столица на културата, която използва кирилица. Дланта ми е половината земя, а твоята е другата половина. Хвани ме за ръка и двете ни ръце в себе си ще изключат цялата земя. My palm is half of the earth, and your palm is the other half. Take my hand, and we both create a world. Тази част от спектакъла общо 76 изпълнители пресъздават в живи картини мотото на Пловдив заедно. А словото е най-великото от всичко. А словото над всичко се издига. Ела! Ела, ти, който и да си. Какъвто и да си, какъвто и да е цветът ти. Come whoever you are. Whoever you are, come whatever color you are. Ела, ти, откъдето и да си. Откъдето и да идваш, на където и да си запътил. Ти, който и да си, поне за малко спри. До мене застани. Затвори очи и дай ръката си в моята. И двете ни ръце в себе си ще сключат цялата Европа. Дланта ми е половината континент, а твоята е другата половина. Хвани ме за ръка и двете ни ръце в себе си ще сключат цялата земя. My palm is half of the continent, and your palm is the other half. Take my hand, and we both create a world. На която си роден, пръста, която носиш в сърцето си, от която се възраждаш. А е началото, крясъка, когато си се появил, дъхът, който си поел, животът в цялата му простота е е единството, от което идваме и в което ще се върнем. Аз и ти, което сме, и всички ние. Е един. И всички. Да! Държава! Дъх! Достоинство! Да е онзи дух, вселенската душа, която ни събира. Н е ножът, мечът, с който се разсичат всички граници. Н е не на всяка пропаст между теб и мен. И нас. О е кръг, завършен, съвършен и нямащ край. О е обичта и огънят, които ни събират заедно, нас и всички цветове. Заедно, together, us and all the colors. Together. Буквите на кирилица и латиница красиво изписаха това послание, водено от актьорите по подиума и сред публиката.
тази част от спектакъл са от фолклорен ансамбъл Тракия. За изпълнението на Ние сме всички цветове, те работят с германския хореограф Лидия Клемент и излизат от познатото амплоа на фолклорен танцов състав. Тук те представят днешния ден със средствата на съвременния танц. Това, което виждате, е срещата между танц и високи технологии, създадено от видеоартиста Фридер Вайс. Танцорите се движат и създават картини на LED екраните зад тях в реално време. Камера заснема техните движения, които се трансформират в трептящи форми. Затварям очи и поглеждам себе си. Затварям очи и проглеждам навън. Светлината чертае континенти, морета, света. Светлината топти и рисува. Граници и морета, площади и библиотеки. Паркове и академии, театри и хълмове. Виждам този свят вътре, в себе си. Пресъздавам го около себе си. Защото знам, каквото е долу, това е горе. Каквото е вътре, то е и вън. Какъвто е светът вътре в мен,
Такъв ще бъде и извън мен. И плисва дъжд от цветове. И вече няма вън и вътре. И вече няма горе и долу. И запява светът с звуците на всички цветове. Това, което виждате, е текст, пресъздаден текст от актьори на режисьора Стайко Мурджев, който лирично пресъздава идеята за приобщаване към света, към Европа и към богатото и културно многообразие. А сега на сцената са хористи от най-известните хорове на Пловдив. Академичен камерен хор Галдеамус, Академичен народен хор към Академията за музикално и танцово и изобразително изкуство в Пловдив, камерен хор Иван Спасов, хор Детска китка, хор на пловдивските момчета Стефка Благоева и хор на Държавната опера Пловдив. Под диригентството на артистичния директор на Държавна опера Пловдив Диан Чубанов те изпълняват специално композиран химн. Музикалната емблема на събитието. Музиката на известния съвременен композитор Христо Намлиев. В него отново са включени елементи от емблематичните песни на различните общности и етноси, които съжителстват в Пловдив.
танцувам и ликувам. Моето тяло е всички онези тела преди мен. Ръцете ми са ръцете на влюбен, бял по залез слънце преди 1000 години. Мислите ми са всички онези мисли преди мен. Чувствата ми са всички онези чувства преди мен. Страхът ми е древен, любовта ми е още по-древна и 1000 години са пътували към мен. За да ги събудя и плиснат навън. Наново повикани. И наново заченати. Да бъдат наново родени, тук и сега. Възродени да бъдат. Спектакъла започва с магическите звуци на лира, които правят символична връзка с легендата за Орфей и Родопа. В тази част от спектакъла лирата се появява буквално на сцената в съвременна форма. Зелените лъчи представят много специален музикален инструмент – лазерна арфа. 4 музиканти изпълняват композиция на DJ Electric Universe. Миналото се превръща в настояще, като осъществяване на идеята за трансформиране. Изпълнители са квартет Интро, възпитаници на Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив. Стоим един до друг. Колко много столици! Лице в лице, рамо до рамо. Колко много култури! Ръка в ръка, очи в очи. Колко много цветове! Сега сме заедно. Едно с всички цветове в едно. Защото Пловдив е сега едно! Защото Пловдив е сега Европа!
е германски артист и музикант Шилер, който изпълнява един от своите електронни хитове. С повече от 7 милиона продадени албума, той е един от най-успешните съвременни артисти. Тази вечер сцената принадлежи не само на артистите, в духа на мотото "Заедно". Множество, 1000 граждани от Пловдив са поканени да празнуват на сцената. Те представляват многоцветността и жизнеността на града. Уважаеми зрители, наближаваме финала на спектакъл. Остава да видим единствено изпълнението на познатата Валя Балканска и гадаря Петър Янев. Те ще изпълнят познатата ни космическа песен "Излезе Дедо Хайдутин". Както знаете, тя лети от 1977 година в космоса с космическия кораб Voyager 1.
За първи път тази песен се изпълнява в акомпанимент на симфоничен оркестър в композицията на Кристиан Штайнхаузер. Спектакълът, който гледахте, съчетава в себе си традиция, фолклор, съвременно изкуство, високи технологии и атрактивен сценичен дизайн. Програмата на откриването на Европейска столица на културата продължава със събития в целия градски център тази вечер и през утрешния ден. През цялата 2019 година в Пловдив и региона предстоят още стотици вълнуващи културни преживявания. От студиото в София с вас бяха Александра Гюзелева и Михаил Заимов. Водещ на церемонията Лиляна Бързева.
Пловдив е европейска столица на културата. Аз се гордея от моето рождение с този град и с всичко, което е свързано с този град. Защото има много неща, които света сега ще ги разбере, ако не ги е разбрал до сега. Газова експлозия в центъра на Париж уби 3 и рани 50. Пожарникарите успели да спасят живота на 7 души. Българи от тук издържат деца сираци в Уганда с даренията си. Всяко едно от децата преживява години